И като дойдоха условените около 11-тия час, получиха по динарии. А като дойдоха първите, помислиха, че ще вземат повече, но и те получиха по динарии. И като получиха, зароптаха против стопанина. И думаха: тия последните работиха 1 час, а ти ги постави наравно с нас, които претърпяхме теготата на деня и жегата. А той отговори и рече на едного от тях: приятелю, аз те не увреждам, нали за динарии се съгласити с мене? Вземи своето и си иди, а на тоя последния искам да дам каквото и на тебе. Нима нямам власт да правя със своето си каквото искам? Или окото ти е завистливо, задето съм добър? Тъй ще бъдат последните първи и първите последни, защото мнозина са звани, а малцина избрани. Така или иначе, наистина, това е завистта, това е сравнението, това е неспособността да влезеш в радостта на другия. И тук има някаква тъмна тайна, за която ни предупреждава Спасителя. Той ни дава радост, която е преизобилна и е за всички, и за нас, и за другите. Този динарий на спасението. Това, с което ще бъдем откупени. А с какво всъщност ще бъдем откупени? С Неговата кръстна смърт. И ще бъдем участници в Неговото възкресение. То е едно за всички. Разбира се, че динарият е един. Той дори е един и същ, този динарий. Това не са различни динарии, а това е едното и единствено възкресение. Но тогава идва този момент. Откъде на къде и защо аз ще търся сметка на другият или за другият? Каква е тази тъмна тайна, която ще ме накара аз да мисля: чакай сега, той защо така като мен? Вместо да се зарадвам и да кажа: слава Богу,